Преди да се ожени за дъщеря ми, ще трябва да преминеш един тест. Какъв тест? Мъжки тест. Добре, щом трябва. Това какво е? Това е, бе, човек. Това са само залепващи панели, Лукас. Те стават за коридори, за кухни, за всякакви стени. Лесно се монтират, изглеждат като камък, като мрамор. Много са леки, много са яки. Навсякъде можеш да ги сложиш и е супер лесен монтаж. Това какво е? Това са SPC панели, сега ще ти обясня. Много лесно се монтират, няма нужда от лепене, от мазане като почките, примерно. Много бързо монтираш и обновяваш целия под без ремонт. А това какво е? Това са акустични панели, човек. Значи те, освен че изглеждат супер, те намалят и шума, вибрациите. Ти можеш да ги сложиш навсякъде, в офиса, в музикално студио, в хола, където ти е кеф. Много са яки. А коя е тази кошута? Това е любовницата. Ей! Не, шегувам се, човек. Ай, ходим да вземем тия панели и да си ходим. Ай.